Здравейте, хора! Днес ще снимаме един епизод с моя приятел на Майнкрафт. Епизод 1, ще сме двамата свързани. И в един сервер, така да се каже. Само дано да успеем да го хваним. Ето го. И сега ще пленим. Ето, вече сме се чепленахме. Ние преди малко играхме и вече имаме брони. Къде че е шлема? О, не, просто е ризница, не го видях. Дай ми желязо. Да си го изпека. Той е стачен 5 желяза. Метро. 104. Добре. Колко желяза остави? 5. 5. Тък му за една кирка и един меч. Ето този. Кой? Той е? Не, другия. Ай, извиняй. Ето по. Аз нямам пръчки. Мисля, че... имам две. Ще стигна... О, тук в честа има дърво, ще взема две дърбови дъски. Добре. Пинкс. На лов за зомби. Кирка. И... Лошо зомби. Меч. Лошо. Аз слизам в мината. Аз слизам в мината, че търся диаманти. Ето го това зомби. С бронята? Да. Абе, един селенин тя влезе в мината, гледай го. Да, гледай къде я гледай. Да, знам го. Ама, в коя мината влезна? Та надолу да ще влезе в нас с двойните стълби. Добре. Там спеша. Идвам при теб. На светло нещо няма да спра. На светло в мината ще спим ли? Да. Тъба! Йо, нема! Айде, чува. Опри го това отгоре, само си пръскам главите и не мога да тичам. Какво да ти направя? Да го оправим това отгоре. Остай! О, отиди да направиш пасти. Не, ти отиди, аз тук ще купая. Добре. Аз тук ще ти правя пещери, не само надолу. Добре. Най-много се намират диаманти така. Добре. В другата мина има доста айрон. О, отивам да го взема. В стената има доста айрон. Добре. Отивам да го взимам. Да си заместя кожата с желязо. Или пък ризницата с желязо. Да си имам повече броня. Аз на градника ще направя защото. Защото на градника най-много те защитава. Да. Опа, шлема и бутушки. Ти... На теб коя ти е най-любимата броня? Да, любимата е броня. Диамантия. Не! В смисъл бутушки, панталони. На градника. Не, шлем и бутушки. Горящо зомби. Горящо зомби. Селен горящо зомби. Горящо селско зомби. Крипър. А, не може ли да нападаш? Не мога, крипър е доста силен. Крипър бих казал, че си е доста слаб. О, ти до бедро като късно. Костела, моля те. Е, сега докато се кача идвам. Ох, остай, ще го пребия. Не, аз излизам вънка на лов за пайца и крипъри, защото те не горат. Аз ще потърся крипъра, който ме нападне. Крипа, че знам, че ма иска. Аз ще проверя в чувствата дали има някаква храна. Ето го, нашата къща. Просто му бягай, сега ще дойде да го утрепа. Ето го. Не, сега ще дойде да го утрепа. Гръмна ти, нали? Не. Гръмна ти. Айде гръмна. Но аз си излизам вънка за лов. Добре. Хем за храна, хем за чудовище. На мен ми трябва доста храна. А на мен малко. Аз съм на 3 места. Аз съм на 7 и половина. Аз нямам нищо за хранене. Учам до теб.
Ау! Трясна с диамантен меч. Поплека. Поплека. Чувствителен съм. Аз ще убия онази овца. Овцата не ти дава месо. Не ми пука, ще направи килим. Или легло. Да, легло. О, ето го фара, от който преди това падна, като търсих и се прибивиш. Още се стои перфектен. Аз тук ще купая. Ето тук. Значи заради теб падна. Да, за да се намерим, но ако нямаш и легло, ще ще да стане. Намерих паяк. Отрепи го. Ти даде неща. Ама въжета даде ли ти? Ако ти даде въжета, ми ги дай на мен. Ако събереш три въжета, ми ги дай на мен, защото ти имаш диамантен меч, аз искам лък да съм правил. Да, лъкове. Доста готини бих казал. Ама аз имам 6 цели. 6. Крава! Да, крава! Аз съм на 5 песца и половина. Знам, аз съм на 2. Аз имам 32 пшеници. Кравата ляпа ми, за да се накана. Оле, тук знаеш колко крави има да? Отри пиги. Идва ли? Къде си? Не знаеш колко крави има. Къде си бе? Не мога ти видя. На полето. На полето. Не знаеш колко крави има. Аз съм на 3 месечица. А, ето виждам ги, виждам ги, виждам ги. Запази малко и за мен, че съм на 3 месечца. Да ти дам. Да си бях взел дърво да направя хляб. О, прасенце, прасенце. Грухи, грухи, грухи. Грухи. Не, лош прасе, не ми даде нито на пържолка. Е, тук има още едно прасе. О, забрех, не мога някои да тичам. Някои прасета дават пържолка. Някои не. А, там ми даде поне 2 пчки. Сега ще си ги хапна. 2 пържолки. Аз съм на едно месце. Аз чувам до селото да ни го загуба. Yes. Следвай ма. Аз съм на едно месце. Абе аз виждам кулата и таковата и знака. Ма аз виждам и двече. Вече и селото. Ма аз селото. Ти това обрал ли си пекарната? Да. Не, защо? Какво да не казвам? Търка се, няма че аз убираш. Тя ще си ги спека. А, на половина се съм! Ма аз по-тука нам... аз имам много пшеница за хляб. Аз имам 45 пшеница. Пиш! На половина се съм! Ма аз по-доста пъти съм бил на нула. Да, пържолка. Изпечена пържолка. Е, да бе, за мен суровите за теб изпечените. Аз си ги пръка. Аз вече имам почти един стак пшеница да правя хляб. Не дай събивай пшеница, дърво трябва ли. Като събера един стак. Вече събрах един стак и 5. Прибирам се в кухта да го направя на хляб. Готова, вече съм напълно месо. Е, аз съм на 2,5. Идвай да ги взимаш тези от печката. О, имам 6 айрон. Искаш ли ги? Да. Фърли. Заповядай. Фърли, фърли малко айронче. Да я скача горе при таблата. Аз ще имам да се още айрон. Нали ти казах, че тук има? Да, аз на третия тъж да отида. О, печни пържолки. Дай ми пържолки. Печна пържола. Печна пържола. А намахни се да седам и не. Аз ще направя железен шлем. И сложи железен, защото железния пази повече от златния. О, 23 хляба!
Имам пържола, вземия и сложи в четка. Чакай, аз имам 4 пекани. Това пържола. Момент, къде ти? Аз ги взех всичките. Печката къде? Да. Добре. Мен ми се стори, че се ли не накупай. Това съм аз. Ей! Ти с диамантената ли купаеш? Не. Железник. Дай да пробваме малко с диамантената, може да намерим късмет. Дали ли ти беше бедрока? Ето ти. Изчакай! Айде, приятелче. Имаме много да купаем с теми. Само малко купаем. Добре. Искам да не се хъби. Мен като ми се хъби, казвам ли, че не искам да ми се хъби. Тук в стените купай. Винаги в стените има диаманти. Аз така си намерих диамантите. Ама ти още не си достатъчно надолу. Има още надолу. Но тук има и чантери. Къде бе? Къде е енчантинг? Искаш да кажеш крафтинг? Дай ми малко пръчки. О, мога да правя 4 факли! 4 факли! Да, аз се го на там. Само гледай да не намерим лава. Спокойно, тук няма лава. О, ти доста надолу си го изкопал. Само после да ни се изгубим. Това ми е първата мина, какво мисли? Първата мина, в която се губиш. Не в която се губиш. Аз ще направя първа. И нас без втората. Скоро ще ми свърши демото. Айде да приключваме по-бързо. Айрон! Айрон! Остави го на мен, ти. Взимай си го, нали искаш на годи? Да, чакай да видя колко е. Има 7! О, так му 8! О, качвам се горе да пека. Отивай. Ей, пипере, пипере, пипере. Да дойде ли? Ако искаш, ела. Добре. Само един се губи. 7. Сяя. О, защо имаш още само 16 минути? Спокойно. Питай да се и половина, ако ти дават. Не е при мен телефон. За жал. Но имам на тати вайбъла. На таблет си бях на тази вайбъл. Супер. Айде изкачвам. Абе, защо аз не мога и така да вървя? А трябва и така да скачам. Идвам! Вече мога така да се изкачвам. О, майче нощ. Не е ден си. И аз достигнах столбик. Пиау! Вече ги виждам. Аз вече съм горе. Аз вече се изкачвам. Аз вече се изкачвам по другите. Запи! Чао! Ей! Абе, нищо да лежа. Нищо да хода на лежанка. О, аз пък крафтините его натискам. Дай ерън да се изпече. Чакай само тези две пазолки, да. Най-добре. Вземи и дух стъчи. Коя? Та. Да, къде е това? Списка. Ти вземи, аз имам 22 хляба или 23. Добре. Айде, пускай. Дай, ще слагам айрона. Трябва да приключим хора, защото демото ми е 15 минути, пък вече 14 минути и нещо. Все пак надявам се да ви е харесало нашите епични приключения. И до втория епизод. Очаквайте повече.